дай Боже всички да сме приятели и всички с добро, въпреки че след малко ще си поговорим малко за Игри на волята, където вече се очертава в самите отбори да не са приятели. Да. Преди това, Николче, какво ни отговарят зрителите? Да припомним въпроса, който им задаваме. Точно така, въпросът в Инстаграм страницата ни беше към зрителите да кажат кое е любимото им място в България, като това, което наблюдавам като тенденция е масово хората обичат родните си места, родния си дом, родните си градчета. Сега ще ви покажа ето и няколко от коментарите. Моето любимо село Зверино. Зверино, така. Да, към Червен бряг. След това родния ми град Сливен, след това у дома, в дядовата къща, при Бълдъзата също. Не е лошо. У дома, в дядовата къща също. Така че предимно хората обичат да стоят вкъщи, може би покрай COVID и обстановката, още повече са заобичали родните си места и са ги обикнали. Преди малко ми каза, че си знала, че доста мъже са написали при мама. Да. Много хора, мъжете много обичат при мама да седат. Интересно е, че повечето хора свързват любимите си места с някакви хора. В смисъл, би трябвало да обърнат малко, да вдигнете малко глави и вижте красотата на природата, която имаме. На мен ми харесва обаче това, че всички искат да са по родните си места, което доказва, че може би патриархалният дух не е съвсем загубен в България. Няма, не е чак толкова лошо. Ето, седемте Рилски езера има. Имаш и много морски курорти в интерес. Истината, но хората още са на лятна вълна, според мен, и още ги държи тръпката от морето. Така че и това. Човека, който е казал при Бълдъзата, трябва да си избере ново родно място, защото жена му ще го изгони. Аз мисля, че вложим чувство за хумор. Известно време на хората от Игри на волята любимото им място ще бъде Странджа. Да. То е едно прекрасно кътче, както виждам. Аз всеки път се удивявам колко красиви места показват в формата и не толкова красиви взаимоотношения. Да. Да. Започват вече да се раждат такива. Особено в момента на рибарите положението е страшно и според мен единственото, което те ще хванат до края в мрежата си е дървото, защото има два много силни характера, много остри камъка, Иван и Екатерина, които се захапаха. Тя започна с любимата ми реплика, не ми говори, на мен ми е нервно и когато ми е нервно, никой не трябва да ми говори, което да го кажеш на един мъж. Да. Аз като гледах снощи, макар че само втори епизод, вече така някакви теми ми се завъртат в главата. Едното е колко е лошо да няма лидер, липсата на лидерство. Това са рибарите. Там Ивайло пилота се оказва, че не може да овладее положението и липсва лидер. Също така колко трудно хората си признават грешките. Тези, които са победили, викат, ние сме най-добрите, смачкахме ги, винаги ще ги мачкаме. Да. Този Тодор особено, Тодор. Бойните изкуства. Жужицето. Тези, които са загубили, викат, ама ние сме най-добрите, ние то така се случи, между другото, следващия път ние ще победим. И колко трудно се слушат един друг, как липсва комуникация, е криси, как някой защото се опитва да говори, другия не го чува. Защото имаш лидер, който е нарочен за такъв смисъл. Лидер трябва да е той, който спечели съответно първата битка. Да. А лидера не може да е човека, който печели битката, а лидера е човек, който авторитет има лидерските качества и авторитета да направи. Да. Печели у хората, не битката. Да, и случайно въздигнатия лидер беше детониран и не се справя. Но наистина, като казваш, Тодор, аз все още не им знам имената, там веднага имаше с една силна жена конфликт. Ваня. Ваня ли се казваш каскадьорката? Която много разумно се изказва. Която доста разумно, тя се опита да анализира, въпреки че са победили. Именно. И както Дарко каза, че го е подразнил това, как смачкахме ги, убихме ги. Това се повтаря много често. Се убиват някого, се го слагат на бесилка. Тя искаше въпреки всичко да анализират грешките, които са допуснали. Той в никакъв случай не желаеше това да се случи. Да. Тоест, когато постигнеш някаква победа, която може и да е случайност в този случай, ти не искаш да се взреш в себе си, да помислиш как може да станеш по-добър и евентуално да спечелиш и следващия път. И така и в живота. Тук бутането на този навес нарочно ли беше или случайно? Не може да се оправя, според мен. Не, той навеса хубаво. Направиха го кьопаво някакси, но тази дама, която през цялото време обясняваше как ще падне веднага, как това никакъв навес не е, как ще го събори най-малкия вятър, тя се подпря на него, нали, и той падна. Те обвиниха нея, те трудно го построиха, обвиниха, че тя се е подпряла на този все пак не особено стабилен навес и той се е срутил. Аз се чуда как хората, които участват в такива формати, не могат да разберат, че в началото, докато трябва да са
един отбор, за да могат да върват нататък. Все още не е добре да се правят на такива, каквито не са. Те дори не си дават шанс да се опознаят. Да, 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 това е. Всеки започва с аз съм роден лидер, аз мога да правя това, аз мога да правя това. Един обясняваше какъв барут бил в кревата. Кой го интересува на Игри на волята, какъв барут си в кревата? Мисля, че гърми бързо ли? Те не знам какво. Некви такива смешни работи, но те би трябвало да знаят, че в началния формат, в началния етап на това състезание. Единственият им шанс да върват нагоре е да бъдат заедно като един отбор. Да. От там нататък, когато се поразредат малко, могат вече да си позволят някои такива изригвания самостоятелно. Абе, ще става все по-интересно. Да. И наистина подбора на хората е изключителен. Интересен. Много интересни хора. И има някои, които не са ни симпатични, може би и на зрителите, но това е пак добрия каст. Да. Дразнителя, който ще извади другите черти. А и не са знаели, те няма да ни станат симпатични в хода на играта. Може. Така че да видим. Много е рано просто. Да. Много е рано, затова сега ще поговорим за едни малко по-утвърдени звезди. В частност започваме с Риз Уидърспун, която публикува снимка как с нейният малък син заедно боядисват самолет, че сега ще го видим. А тя самата е майка на три деца, разведена е с последния си съпруг, като има голяма дъщеря, която утре става на 21 години. Много красива, много готин. Даже скоро бяха публикували снимки с майката на Риз Уидърспун и с нейната дъщеря, три поколения. Това е малкият и син, с който са намерили общо занимание. Знаете, че звездите от този ранг снимат филми, поето Дарин ще каже по колко време се снима един филм, колко време не можеш да видиш детето си, да му обърнеш достатъчно внимание. Така че обстановката покрай COVID пък е дала възможност на всички тези големи звезди да обърнат внимание на семейството. Ти самолет, че скоро някой сгубявал и изправил. Сега почвам Airbus 340. Още един човек, Austrian, с който ще споделиш идеите си, Ники Дойнов. Той много обича самолети. Двамата може да строите денонощно. Ама той не е такива пластмасови. И Ника Василковски също, между другото. Пластмасови, моите са макети. И неговите са макети. Той много е еродиран на тази тема. Ще ти дам неговия номер след малко. Като видя тази актриса, се сещам за прекрасната и роля във филма за Джони Кеш, ако си спомняте направи. Тя му беше жена тогава накрая. Прекрасна. Не знам дали невероятно, да. Някой се сеща за секс игри. За големите малки лъжи. Нов сезон. Продължаваме с следващата новина. Джаред Лето. Сега ще видите какво публикува той. Една снимка за всичките си фенки, които отчаяно чакат. Ето го, той умислен, разсъждава. Разсъжденията са му на тема какъв е бил живота преди COVID. Нека да не забравяме, че все пак той може би последен разбра за COVID. Така е. Тъй като по време на пандемията той беше на медитация в пустинята. Знаете, че по време на медитацията не само, че нямаш телефон, ти дори не разговаряш с хората, с които си попаднал на това място. Така че е бил тотално изолиран. Еми, виждаш ли, Николче, защо сега осмисля това, което ние осмислихме? 4 месеца. Според мен той и в този момент медитираше. Както се казва, сетила се Мара да се побара. Той се сети доста късно да помисли по този въпрос. Нека така с усмивка да завършим и да ви кажем, че ви чакаме отново на кафе. Утре точно от 9:30. Имайте прекрасен ден.